включим Волен Сидоров, лидера на Атака от Южното Черноморие. Макар че е август и политиците обикновено си дават почивка пред този месец, едно изказване на Валери Симеонов прикова вниманието ни в последните дни. Той анонсира, че не вървят добре нещата в управлението на страната и през септември ще постави пред ГЕРБ много въпроси, критични, свързани с управлението. В същия момент господин Сидоров коментира вчера пред наш репортер, че НФСБ и ВМРО като куковица се опитват в чуждо гнездо всъщност да се настанят, да откраднат електората на Атака. Здравейте, добро утро. Здравейте, добро утро. Това ли е всъщност проблема на Атака в момента, че до вчерашните ви партньори, след като ви изключиха, сега ще издърпат и електората ви? Това го казах във връзка с изявлението на Искрен Веселинов, че поощрявали те от ВМРО, поощрявали сътрудничество между Атака и ВМРО на отделни места. Аз тук казвам, искам да кажа ясно и на нашите последователи, че аз не поощрявам и сме против, Атака сме против сътрудничество с ВМРО и на ФСБ на тези местни избори. Вероятно и на всички други от тук нататък, тъй като хора, лидерите имам предвид, Симеонов и Каракачанов, които постъпиха по този подъл начин, няма как да се надяват на сътрудничество в местните избори. Те помежду си може би ще сътрудничат, но аз там прогнозирам и една, как да кажа, игра интересна от страна на двете партии. Те ще бъдат подпомогнати от господин Цветанов. Вие споменахте, че Валери Симеонов се е изказал, аз бих казал, революционно. Тия дни за разграничаване от ГЕРБ, за едва ли не атакуване на правителство или оттегляне на подкрепата. Всичко това стана обаче след срещата между него и Цветанов на Жеравна. Сега, вие твърдите че Валери Симеонов ще атакува Борисов и управлението под давлението на Цветанов ли? Това не е ли някакво интриганство от ваша страна? Така изглежда, защото веднага след тази среща Симеонов излезе с революционно наистина изказване, как днес едва ли не ще разгледат подкрепата си. И то заедно с ВМРО, защото Каракачанов не сте чули да противоречи на неговите думи. Значи и двете партии обмислят извиване на ръцете или притискане, или някаква своя игра, в която Цветанов участва. Имам и данни за места в страната, където ВМРО и НФСБ ще бъдат подкрепени от структури на Цветанов. Знаете, че в структурите на ГЕРБ някъде има така разпукване по причина на това, че хора, сложени от Цветанов, сега се оттеглят от Борисов. Борисов ги оттегля. И има така едно скърцане. Това ще бъде използвано и Цветанов ще търси реванш. Чуваме в Русе, в Добрич, в така няколко вече областни населени места виждаме такива разпуквания на местните структури на ГЕРБ. Това ще бъде използвано от Цветанов и той там ще дава, но негласно, за сега не официално, ще ги насочва към гласуване към НФСБ и ВМРО, които в комбинация ще играят срещу ГЕРБ на доста места, чувам. Дали пък е, ако беше така, както казвате, щяха да отидат и да се снимат заедно по шевици пред всички. Ако има такъв заговор и такова сътрудничество, да се взимат гласове на ГЕРБ от Цветанов, за да се подпомага Валери Симеонов. Дали нямаше всичко това да е малко по-конспиративно, по-тайно, господин Сидоров? Не, те не смятат, че трябва да се крият. Този събор всяка година ходят там, снимат се. И не виждат, освен това, Валери Симеонов винаги е показвал своята много голяма близост с Цветанов. Аз споменах вече за вашата телевизия вчера, че те просто бяха много близки. Много близки. И Симеонов не веднъж е посочвал, че Цветанов е човека, който трябва всъщност да е премиер. Не знам дали си спомняте в началото, когато се конструираше управляващата коалиция, Симеонов тогава публично даже, може да се намери в архивите, твърдеше, че да, коалиция с ГЕРБ и патриотите, но да не е Борисов премиер. Още тогава го твърдеше. А сега вече виждаме и конкретни действия за, как да го кажа, силна дума. Казвал съм го, но различните моменти от
така, последните две години имаше различен слух към моите думи. Сега мисля, че излиза наяве това. Много е важно тук, че Каракачанов си мълчи, т.е. съгласява се с Симеонов и не се разграничава от него. Т.е. те очакват да направят, да засилят присъствието си през местните избори с помощта на Цветанов и структури на отпаднали структури на ГЕРБ, след което да заявят, да извиват ръцете на Борисов, да изискват някакви неща, грубо казано да търгуват, или да търсят вече варианта ГЕРБ без Борисов, какъвто беше първоначалният идеал, политически идеал на Симеонов. Вие самия имало сте подигравателно отношение към Цветанов, сравнявахте го с Кисинджер, днешния Кисинджер. Да, имах такива иронични характеристики, но знаете, че моят стил е такъв поначало и като публицист. Не виждам нещо лошо. Тук важното е в въпроса дали се заформя нещо, което да търси промяна в самото управление и какво до какво води. Доидване на Слави Трифонов, на Корнелия Нинова, на ДПС, на кой? Вие какво искате да се получи накрая? Какво искате да се доведе накрая? В крайна сметка. Аз нямам такива нито свръх претенции, нито си променям условията по време на една договорка. Като сме казали, че правим управление с ГЕРБ, мандата да се изкара и да свършим това, за което сме заявили нашето присъствие. Тоест, повишаване на доходи постепенно с възможността да стигнат наистина да направим пенсиите 300 лева. За съжаление беше една друга линия беше подхваната. 2 милиарда лева бяха дадени за едни ненужни самолети, твърди го категорично, вместо да отидат за да, знаем вашата теза за самолетите. Кажете, знаете, да. Кажете да. Не сте ли... Това беше между другото и причина да бъда изключен, може би, от Комсомола, тъй като моята позиция беше категорична и твърда. Аз критикувах и атакувах и Каракачанов. И те предпочетоха да се освободят от мен, може би по съвет от някое посолство, може би и така по собствено мнение. Господин Сидоров, смятате ли, че в момента ДПС връща позициите си, както забелязва господин Симеонов? А в периода на господин Цветанов това не е било така? Не, в периода, в който ние като Обединени патриоти, коалиция създадена главно от мен, твърдя го с фактология, не като самоизтъкване, изместихме ДПС от трета позиция в парламента. Сега вече това не е така. Особено след като Каракачанов и Симеонов застанаха гордо пред медиите и казаха, че изключват Волен Сидеров, Десислав Чуков и Павел Шопов от парламентарната група. ДПС са дали банкет в този същия ден. Тоест, вие сте бил какво? Пазителя от това ДПС да не припарва до властта и вече след вашето изключване ДПС са във властта. Така ли смятате? При всички случаи вече третата позиция на патриотите е проиграна. Не от мен. Какво ще правите на изборите? В едно интервю при нас бяхте споменали, не знам дали не беше измислица на момента или наистина сериозно намерение от ваша страна. Ако много ме е доста, ще се кандидатирам за кмет на София. Имате ли план? Не е изключен такъв вариант, защото виждам там една неяснота все още. 2 месеца остават по-малко, даже от до... 2 месеца остават до изборите. Няма яснота кой се явява от големите партии като кандидат за София. Това е ключово място, знаете. Ще подкрепите по принцип на тези избори... Ако това е особено срещу госпожа Манолова... При всички случаи няма да играя подли и коварни игри, както го правят сега, както го замислят Каракачанов и Симеонов, заедно с Цветанов. Казал съм на нашите активисти да не правят комбинация с тия две партии, да търсим самостоятелно явяване на така, където може да се коалираме, то да не бъде с тези две партии, които показаха некоректност и
не мъжко поведение в политиката. Бихте ли подкрепили Мая Манолова, настоящия омбудсман, ако тя се кандидатира за кмет на София? Помним, че имахте добро партньорство в момента, в който тя беше заместник-председател на парламента, а така крепяхте правителството на Орешарски. Имате обща биография поне в онзи момент. Възможно ли да имате общо бъдеще? Аз не съм чул да е заявила тя своята кандидатура, първо. Второ, за мен не е коректно и логично да се правят комбинации. Ние сме в момента в управляваща коалиция с ГЕРБ. Скокове в различни посоки, в които да подкрепяме очевидни опоненти на ГЕРБ. Правени са такива скокове? Не е някакво. Да, не е за първи път. Възможно е. Правени са, не. Не е възможно, но не е обсъждано, защото самата Манолова не е заявила своята кандидатура. За ГЕРБ ще бъде много важно да сдържат София, защото иначе ще бъде пробив за тяхното управление. Още един детайл. Ако има такива заявки за протести от дясната извън парламентарна опозиция през септември, свързана с начина, по който се избира нов главен прокурор, вие имате ли отношение и коментар по този сюжет, който ще бъде важен и между другото избора ще е няколко дни преди самите избори? Предполагам, че и политическа комутация ще има цялото това напрежение около избора на нов главен прокурор. И тук конституционно е решен въпрос, е много ясно. Висшият съдебен съвет избира главния прокурор и според мен не е правилно, не е редно да се смесват властите. Аз съм законодателната власт в парламента, да се произнасям кой и как трябва да избира главния прокурор. Има си Висшият съдебен съвет, той решава, така че тук не виждам повод за такива вълнения. Те очевидно са инспирирани от някакви други идеи, не от качеството на кандидата или от това как се избира. Той се избира ясно по закон от Висшия съдебен съвет. И парламента, нито пък правителството трябва да се месят там. Да. Интересен коментар на Волен Сидоров. Виждаме, че сте по морето. Имаше между другото публикация, че се е налагало да викате полиция заради скандал с някакъв шезлонг, който ползвате вие. Пък имало туристи. Вярно ли е това? Имало туристи на вашия шезлонг, който си ползвате вие? Не. Това беше абсолютна фейк или измислена новина. Аз се обадих в агенцията, в сайта, който го публикува. Не е вярно. Публикувахме опровержение. Не е вярно. Аз по принцип ходя на места, където не на шезлонги, а там, където мога да се гмуркам с харпуни, с маска. Имам даже една снимка, която може би са пратили пиарите. Там се вижда как прекарвам на морето. Така че измислена история от начало до край. Но лято е, какво да правиш? Суша, новинарска суша. Интересно е. Защо да не подхвърлям още един скандал с Сидоров? Не е вярно. Само това да ви кажа, че не. Няма такава разправия. Много ви благодаря, Волен Сидоров, лидер на Атака. Успешна работа. Коментар за, основно за довчерашните си партньори с прогноза какво ще правят те заедно с Цветанов.